Друго слуши, пет на едно го би. Него? Него, спачка го. Сега снимаш? Е. Кардина бе от това. Нищо не кажуваш. Он на нам бега, като Любо зад му вика, он на бега, когато то фан на нам. Много трудно тук. Не го да вкарат някой отбор. Това е виж колко трудно се кръва гол. Един. Ударя се и двамата. Не имаш, фал не. Ударя се. Това е чуят. Вратар, бе. Абе, на това е на Геро? Доча вратар. На доча вратар, на това е на Геро? Това е кара, да? Вика, че да беше рис, вика, че има дома, седна на карти игра. Ай, друг, пойде. Вижте,